Да се намеся. Да. Защото ми се струва, че говорим за различни неща. Да. Защото мен ме интересува, в смисъл аз поставям въпроси, защото ми се иска да навляза в процес на това, което ние правим. За Джип Свят преди 2 седмици, когато на сцената има двама актьори, които владеят до основи вътрешното говорене. Това са Коси и Петя. Но двамата от тях тръгват в различна посока при воденето на спектакъла. С техния авторски потенциал, с тяхното вътрешно говорене, просто те не се срещат. Тоест би могло в такава ситуация да се отвори такава врата. Така. Okay, so we are talking, it seems that Valeria and Nikolai are talking about slightly different things because what Valeria is interested in, and she illustrates this with a case. So they did one of their productions a couple of weeks ago in which on the stage there are two actors who are proficient in the internal speaking capacity and they're really, really good at that, but somehow they sort of take completely different directions within the performance. Даваш пример, който не е показателен, защото Косио, който е минал през Алма Алтер, но от години не е устойчива част от трупата на нашите представления. Значи там има нарушени неща или неща, които не се поддържат. И тук това ме навежда и си спомням за една от последните основни изповеди на Гротовски в Католическия университет на Краков, когато му беше връчвана наградата от университета. Той се обърна към всички работещите във всички точки на света в областта на театъра. Изключете от... Не приемайте тъй наречената кастинг теория на американците. Просто се събират актьори от различни места, от различни театри и т.н. С тях се прави някакво представление, то се изиграва и представа колективната работа на тези хора и всички те се пръскат по други места, по други проекти и т.н. И неговия повик беше: моля ви, пазете трупите. Това е кухнята на театъра. Не кастинг събиранията. Тези актьори трябва да бъдат заедно. Актьорите трябва да живеят заедно. Актьорите трябва непрекъснато да създават своя артистичен език заедно. И всяко излизане оттам нарушава този език. Има едно забавяне или едно пропускане на някои от звената на веригата. Така че би трябвало да говорим тогава, когато трупата е в комплекта си и ако това се случва, значи там трябва да има някаква причина и понеже аз не съм правил, не съм обсъждал това представление, ще разговарям и с двамата, там има причина за това. Ще я сподели с колегите и мисля, че така ще бъде отстранена. So the example that Valeria gave is not very indicative according to the point of view because the two persons who participated on this particular moment on the stage, yes, they are very good actors in the sense that Alma Aalter attributes to the term, but one of them has for a long time not been part of the company, of the day-to-day work of the company, so has done other things as well. And this is probably the reason why they had some kind of disagreement on the stage. Now, this is relatable to an episode from the life of Jerzy Budowski when he received a certain university prize in Krakow and he gave a speech in which he explained, actually he warned the audience not
to use the American style film production casting system for selecting actors, but rather preserve the troops, the theater companies as groups, and the togetherness and the work, together, collaboration of these actors, because this is the only way, theater can be done properly, in his opinion. Yes. If I can offer another model, Ако I work with a theatre company in London called Factory. работи за In general, we work with Shakespeare. в общи линии работихме върху Шекспир. The level, the quality of Нивото и the actors is качеството на generally very, very актьорите high. е високо, There's no money, но няма пари. nobody's paid. Но на никой няма да платят. So the only reason that any of the Единствената actors причина participate някои от is актьорите да because they get участват something from it. е защото ще вземат някаква And полза от нещо. inevitably, we started with a big group. И започнахме с голяма група. The group gets smaller because people leave. It's because they're not getting anything from it anymore. Then it gets bigger because new people join. And then it gets smaller again. I honestly believe, in some sense, the only way you can work as a troupe is when the people are engaged with the work because they want to be there. They have to be getting something from just the act of making theatre itself. Because all of the other projects that I've made, when you're bringing in freelancers, because of the casting process, you can never really make I don't know, the relationships between the people are very different. So I really believe in some way you need to set up a process whereby the people who are there, it's entirely self-selected. Трябва да се направи процес, в който хората, които са вътре, да са искали да се придобиват. Да. I'm just wondering how inclusive that model is. Do people self-select out or not somehow feel that they're finding something there? You know what I mean? Yeah, do you mean in terms of the people who leave, or? Yeah, the people who leave. Well, I mean, it's tricky, isn't it? Because I suppose ultimately the question is what is anybody's motivation for engaging? This idea of pleasure and joy was brought up a lot. Sure. That people are getting something out of, well, they're enjoying it. Yes. So what I haven't been doing theatre very long, but I did study for 2 years at École Philippe in France, and there's a big emphasis on pleasure, on doing something because you really enjoy it, using games to bring together a group. I think it's connected with this interior. What was the term for it? Space? Interior speaking, they call it Speaking. internal Вижте, свързани с вътрешното I think пространство, the connected idea is complicity, that you get a group pulled together through the pleasure of having a game together, of passing things between them and creating a fantasy. So that's like a back door, is my understanding, into suddenly getting a complicity with people, getting some basis to work with, so that you don't have to be working for years and years to build up this hive mind, this group mind. But I'm wondering, with something where people are coming and going, and theatre being what it is, kind of conservative sometimes, how does it work to get people with new perspectives, new ideas? Well, we actually, the one thing we do, we employ a director to make decisions for us. So the theatre company is essentially a group of performers, but we specifically targeted a director who we wanted to work with, and of course that provides the bar, the discipline, because of course then the director will come in and say, right, I want you to jump this high,
Тук искам Now I да want you to скочим, jump this сега way. искам да скочим Now I тук, want you сега искам още to, so повече. just that, I don't know, the challenge, I guess. Това е So in предизвикателство. terms of people leaving, И хората, които that's when, although there's obviously there's an enjoyment, I mean, I think, you know, we would all accept in terms of making good theatre, we've obviously got to push ourselves and challenge ourselves and to a certain extent suffer. So coming back to Valeria's point, да се мотивираме about да a се director, поставяме предизвикателство. И това, което Валерия каза за режисьора, I've never been involved in a purely kind of collaborative thing where everybody has equal status in the group. And I've always found it useful to have a director making decisions, even if they're bad decisions, because you don't spend too much time and energy. Yeah. You know, once you make a decision, you very quickly know if it's a good one or a bad one, and then you can move on. So sorry, I'm slightly tagging No, your that's point not into good. Valeria's. Does that make any sense? Yeah. So the director sort of sets the bar for what you're doing, and it's the director's job to have an outside eye that yes, we are creating something that's not too masturbatory, and that's not just masturbatory, and not just too many egos working with each other. And, Yeah, I hope so. I mean, we have been accused of that. who hasn't, right? Well, exactly. Yeah. But I think again because it was interesting because I suppose because we flipped it, it was a group of actors approaching a director as opposed to a director approaching an actor, and we were employing him as such to work with us. I don't know. That seemed to, yeah, that seemed to help, and it seems to work very well. Аз бих продължил в такава посока, че понеже непрекъснато се срещам, аз съм човек, който е създавал толкова много трупи, че така често се чува един приятел от колегите, човека театър. Дойде ли той създава трупа. Така, няма как да няма отиващи се и идващи. Просто няма как. Това е въпрос на енергии, въпрос на обмяна на енергии. Този, който си тръгне, той е оставил енергията си. Тази енергия продължава да съществува. И неговото заместване или влизането на друго тяло и друго вътрешно пространство на това място е много по-лесно, отколкото в кастинг теорията. Именно това движение обогатява енергиите. Това Малата, където на всеки 2 години идват нови хора, различни поколения и т.н. Това затруднява. Непрекъснато трябва бързо някой да бъде подготвен, за да може да заеме място в тази трупа, която горе-долу вече функционира в този по-идеален смисъл. Дали режисьорът решава в това? Не. Вижте, в изкуството е голям избор. Изкуството е начин на живот. Има нагласи човешки, които не могат без това. Гротовски няма как да бъде повторен, но той трасира много ясно нещата, събирайки в мига, в който му беше предоставен един държавен театър, един лош театър в провинцията, извън Варшава. Okay, so going back to the idea of the company, because the Creative Group has created a lot of companies, and the experience we can share is that when you work with a company, he sees that as a space where energies are exchanged. So there is a constant traffic, of course, of people coming and going from the company. But even those who leave the company sort of leave
certain energy behind, which makes it easier, actually this shared energy in the group, an existing group, makes it easier for new people when they come into the company to find their place somehow. And this is also, this can be related to the case of Jerzy Grotowski. Yeah, and maybe we're going to elaborate on От трупата на Гротовски също излизаха хора. И то излизаха хора, които успяваха да създадат нови структури и да продължат един алтернативен театър. Самия Ричард Чешлак, този велик актьор, непрекъснато е бил пред въпроса да си отивам или да оставам. В началото той е нямал достатъчна преценка за себе си дали е на равнището на Гротовски и дали може да се справя с всичко това. Но той избира и остава. Мнозина, които си тръгнаха, не направиха това, което той направи. Така че това отиване и излизане, това движение на енергиите в трупите остава. Трупата не заличава тази енергия, която е била. И ние като погледнем последните, да кажем, години от 2000-та, когато Алма Алтер е в нова формация, виждаме, че веднага ще си спомниме за много лица, много тела, много вътрешни тела, които са оставили следи. Тези следи ги ползваме всички. Въпросът е кой е успял да предначертае линията и кой удържа линията. Те ще се сменят. Аз също съм непрекъснато пред въпроса да не ги следя. Само, че това е въпрос на избор. Аз този избор не съм способен да го направя. И ако си отида, сигурно енергията, която съм вложил в това, ще остане. И сигурно този, който продължи без мене, да кажем, Петя, ще ползва тази енергия. Значи тук има наследявания на енергия. Ние сме в един салон горе, в Софийския университет, в едни определени години имаше своята театрална трупа, която аз създавах в 68, но след това социисториите разбиха нещата. Да? Okay, so the case of Grotowski is he was assigned a state-owned theater, which is a bad theater and then provincial theater, and there he managed to create this group, this company of people who work together. Of course, some of them were coming and going, and many of those who went away from the company, most of them didn't succeed in creating anything of their own, but others did, but none of them created something really visible. Now, however, at the same time, they left a lot of energies behind in the company, which sort of built up and accumulated in the company and were used by those who stayed. A good example of this is Richard Cześlak, who is the main leading actor, who all the time was confronted with the choice whether to go or to stay and what to do, but he chose to stay long enough, and he apparently used these energies also of the other people. So basically, if we extract the moral of this example, it is that the group somehow is also a conservatory of energies, and it creates these energies, and they're inherited by those who remain. So everyone is constantly confronted by the question whether to leave or to stay, but those who stay actually benefit from using the energies that are left behind by those who choose to leave at some point. And as a director, he's also confronted with this choice all the time, and he has to take this decision whether to stay or to leave, just like everyone else. But he's sure that should he leave, then
those people who will inherit him will benefit from his own energy that he will leave behind. Поредица от години горе този салон е построен 2008 от нас по наш модел. В това пространство съществуваше зала, в която се сменяха много артисти, много музиканти, много танцори от най-различните сценични изкуства. И сега, когато някои от тези, които са били в тези години тук, когато влязат в горния салон, казват: ау, каква енергия! Те всички усещат, че тук продължават да присъстват. Ние не можем да заличиме, че всичко това е създадено от нас, които сме в момента тук. Енергиите имат други движения. Понякога през времето, през непознатите пространства, но те живеят тези енергии. И ако те са били тук, със сигурност ще се намерят други, които ще влязат в тях, ще поемат тези енергии и ще продължат. So another case in point is the space upstairs. So this is a space that has been used for different theater and other artistic productions for decades. The productions that have nothing to do with the University Theatre Laboratory, many of them. And very often people who participated in other productions that were just performed here in this space, they come to the theatre and they say, wow, what energies we can feel here. So the place is full of this energy. And yes, we are using these energies at the moment, but we're not really responsible for all of them. And energies have a different life of their own, so they move in space according to their own rules. За мен има и нещо друго. Аз много време съм, това е свързано и с това, което Валерия каза, и с това, което сега се говореше. За мен като човек и като артист, доколкото нали, можеш да се наречеш артист, защото всеки нали, има различни виждания, за мен е интересно как, например, музиката, в смисъл, не можеш да се научиш, ако изобщо не мога да пееш, не мога да станеш супер певец. Не е възможно да пееш вътрешно, интимно, ако имаш нещо, можеш да го усъвършенстваш. И в този смисъл, ако актьорът да бъде научен да вътрешно, ако той не го носи по някакъв начин. Не може. Защото, нали, как става това? И дали музиката, театъра и изобразителното изкуство, дали това е цялото една симбиоза, защото особено музиката и театъра, те крадат едно от друго страшно много. И дали, например, аз като зрител може да не искам като дойда на театър някакъв актьор да ми пее. За какво ще ми пее? Аз ще отида на концерт. По същия начин, ако отида да слушам на концерт, не искам някой да ми говори, аз искам само да ми пее. И дали тия двете изкуства са свързани и възможно ли е да научиш актьора да говори вътрешно, ако той не го носи, и певеца съответно да носи нещо друго, или музиканта, и дали цялото това има някаква симбиоза помежду си? Според Зорница Апостолова, която ни гледа от Азербайджан, можеш. Този въпрос, аз така щях да те питам как да конструирам това нещо, защото така си как да го въобще. So there are, I think, it's just your question. Well, what I was thinking is, for example, when you have some musical form, and you have a singer or a drummer or whatever, for example, if he sings a little bit, he can perfect, or sings at some point, he can perfect. But if he cannot sing at all, how can he learn to be like top singer? And I was comparing it to the actor. Like, if you cannot speak inner, is it possible to learn it, this internal speaking? Is it possible to don't have it and improve it to some points? Or you can just try and fail and fail and fail and fail and fail again and again? And why does music and theater always take so much from each other? For example, when you go to a theater, I don't want to see some guy who is singing. I want to see him playing. And when I go to the concert, I don't want the frontman to be talking, yeah, how are you? I'm a theater guy. No, I want you to sing. So why? They are stealing from each other so much. So much that now theater is music and music is theater. For me, in my mind. And what about the dance?
The dance is also part of this. Значи, абсурден е въпросът, който той съзнава, защото самият той е отговор на този въпрос. Той дойде в Алма Алтер като ученик от 10-ти клас, като ученик, който добре пее. Той може да остане като един от музикантите, минали през телевизионно музикално състезание. И ако днеска е човек актьор, независимо дали под актьор разбираме певец, словесен, изразяващ се актьор и т.н., то е именно в това, че тази амалгама е открита за него, че той е успял да хване това вътрешно говорене и като актьор, и като човек, и като музикант. Днеска той е различен, когато пее, различен е, когато играе. Това може да бъде направено. И практиката показва, че може. А дали може да бъде направено със всеки, това вече не зависи от дадеността, нито от душата му, нито от това, че на единия дядо Господ е дал повече, на другия по-малко, а от така ангажираността, отговорността и избора, който той е направил. So in short, it is an absurd question because Georgi here is a case to prove that it is possible to learn and perfect this internal speaking both in theater and music and dancing and other art forms and as well as a human being. So this is the possibility to bring all these things together and to blend them into a wholesome experience. But whether this is possible to do with everyone, with any given human being, now this is not a question of talent, this is not a question of work either. Eventually what was the conclusion? So we don't know. Yeah, but what's my point is, I think that the theater is much more complex than music, much more complex, because it is a really stupid example, but for example, when I go home, I can create music, and it can be good, and I can show it to the audience. But I cannot go home and rehearse the performance that I'll play tomorrow and do it as good. I cannot do it at home, and I must do it with. Ivo Dimchev can. And it is really, the theater is really much more long-term, hard, and on the purely psychological level, harder for the human being, for the actor, for the artist. So this is my opinion. This is what I think. Maybe, but I think for me, with singers and musicians, there are two categories. Some musicians will use their skill and musicianship to create music, and